Айде сега готови ли сме? Записваме. Записваме. Значи това е нашето момченце Томи. Томата. Асистент супервайзер. Да. Томи си имаше една между другото. Едно лике. Томата. Момчене. Ей ги дес. Юнаци. Сега ще го трошим. Сега ще го щупим. Но ще го смачкам. Айде да го свалям. Ма и ние трябва да се видим, къде сте? Да. Аз не ми с моята такова. Аз сега гледам ангелката такова. Ей го къде сте двамата. Добре, аз ще го ударам. Те хора става толкова. Ево! Ето го и Там да идва, супервайзера също. Ааа. Ти за да го пенси. Ебен. Няма да говориш. Няма? Не. Остави. Дай. Той ще го ви на видео. Той ще го ви на видео. Ти го удари веднъж, удари тук. Айде на 3. Едно, две. Ей, големи юнаци, гледай какво става. Отстрани. Стана трески Том. Поне всички разбраха, че обичам момченца. Това беше Томи.